След близо 2 години. Мале, колко са абсурдни тея. Окей, това вече не го очаквах. Нека да започваме. Абе, ау! Ко ме буташ? Престани! Връскай се! Ау, бе, тук не ме удряй! Какво правиш? Ела! Аз се казвам не Лея. Какво ти става, Лея, хубаво момиче? Ям. Ядеш трева ли? И тогава... Много е странно. Мале, аз защо тук снимам и се пребивам? Не се карайте, не ми се карай с най-добрат приятелка, бе. Дека ще е най-добра приятелка? Арчи! Абе, ще правиш? Ти, бе, ако ще ме правиш, бе? Я бяга тук и въобще не ни ужащи. Ти си една, ние сме две. Не знаеш с кой си имаш работа. Ей! Не знаеш с кой си имаш работа. Я бегай тук преди да е станало нещо.